Здравейте, приятели! Намираме се в студиото на WinBet Търси милионер. Аз съм Стиляна и днес имам разкошната задача да превърна един от вас в милионер. Вече усещам адреналина. Мисля, че се вълнувам повече и от вас. Да започваме! Днес е рождения ден на WinBet и няма да пестим усилията си да ви радваме. Всеки, който е направил депозит между 1 и 29 ноември, вече е грабнал подарък. Безплатни завъртания, кеш или талони за бонус игра. Точно тези талони се ключат към големия момент сега. И един талон стига, но всеки следващ повишава шансовете ви и статистически, и стратегически. И понеже сме WinBet, празнуваме с мащаб. Даваме над 2 милиона в един ден. Днес. Купончиите със сигурност се чудят, ще има ли автор парти. Ще има, разбира се. Всеки, който направи депозит днес, утре ще намери подарък изненада в профила си. Утре ще имаме удоволствието да дадем и друг повод за приятни емоции. Ще изтеглим 4 късметли, които ще спечелят iPhone 17 Pro от giveaway играта ни. 2 в Instagram и 2 в Facebook. Обещахме ви, че рожденият ни ден ще е бомбастичен. И ето. Сега е моментът, който всички чакаме. Потребителските ви имена вече са заредени в системата. Старт! Даваме им малко време да се разбъркат хубаво, за да се активира късмета ви. И след секунди ще разберем името на човека, чието бъдеще се промени буквално за миг, поне финансово. И победителят е... Стоп! Ето, на екрана до мен виждате част от потребителското име на големия късметлия. Честито! Току-що спечелихте 1 милион лева. Вече сте милионер и не е задължително веднага да си купувате остров. Може да започнете с парко място в София. И за вас, и за нас празникът тепърва предстои. Утре имаме автор парти, giveaway и ударен старт на месеца. Започва декемврийската ни промо-кампания. Коледата умножена. Подгответе се за в пъти по-големи награди и изненади. Така разбираме ние най-празничния месец от годината. Да, този декември на WinBet ще умножаваме с размах. Талоните за спечелване на голямата награда ще са по 2. Депозитите ще са по 3. Печелившите залози ще са по 4. Печалбите от Free Spins ще са по 5. А бонусите ще са по 6. Ако има неразбрали, пишете ми, ще отговоря на всичките ви въпроси. Остана да ви кажа и каква е последната награда. Който е внимавал, знае, че следва нещо по 7. Да, BMW X7. Чудихме се дали да не го паркираме в студиото, но изкушението някой от екипа да го подкара пробно ще е твърде голямо. Това беше всичко от мен, Стиляна. Още веднъж честито на новия милионер и не пропускайте автор партито. Стискам ви палци за гивауея на айфоните и късмет на всички в игрите на WinBet. До нови срещи!